ще те заведа в един клуб, има уникален клуб. Добре, Никола. Съгласих се. Може би ли да се запознаем? Аз съм Митко. Камелия, приятно ми. Искате да се качи у вас? Не, Ради, няма как горе живее баща ми с още хора. Тогава да отидем у нас. Няма никой. Да, що пък не. Ало, Коста, Рай. За ми звъниш? Няма значение къде си. Кажи къде аз трябва да дойда, за да се видим. Водят към теб. Ина, какво правиш тук? Нищо. Какво си затворила така? Плашиш ме така? Какво се случва? Мъчно ми, защото не можах да отида на срещата вчера. Боже, господи! Заради това сериозно този ли? инцидент в бистрото, да. Това за една среща. Не една да среща. Вие се виждате всеки ден, бе, спокойно. Това беше важна среща. Добре, разкажи ми. Какво Нищо. Бяхме се разбрали. Той ми беше казал, че на тая среща ще си решиме дали ще сме заедно или не и как ще продължаваме занапред. И сега какво? Той ще разбере. Не е Си вярно. отишла... Той ми е звънял, аз не му диях и сега аз му звъна, той не ми връща обажданията. И все пак вчера след работа минах през пилоните, но Марио го нямаше. И го разбирам. А най-ме боли от това, че моето неявяване ще го разтълкува като отказ. Дори ако целият свят е така се срине да скоча с главата надолу в най-дълбокото, аз искам да бъда с него. Дори и да съжалявам после. Не ме интересува. Имам чувства към него. Наистина го харесвам. Усещам, че и той се е променил към мене. Добре, спокойно тогава. Ставаш, усмихваш се. Така спечели мъж. Не става така. Моля ти се. Той не иска да ме вижда сигурно. Ще те види. И аз не бяха условията. Кой? Да бе, ще ти поставя условия. Айде, стига сега. Ще ревеш сега. Глупости. Айде, моля те. Не може всеки път да е със сълзи всичко. Колкото и да не харесвам Марио, не мога да не подкрепя Сабина. В крайна сметка, щом го обича, трябва да се бори. Просто не мога да я гледам в такова състояние. Така няма да стане. Трябва да станеш, да се оправиш, да светнеш малко. Какво е това? Ти хептен вече с тази депресия почва да ме плаши сериозно. И то заради един мъж. Окей, добре. Разбирам те. Тогава ставаш и действаш. Това сме водили 1000 пъти такъв Знаеш разговор. колко страдах заради Дани, нали? Знам. Точно за това ти го казвам. И сега бях готова да дам шанс на друг мъж в живота си. Затова най-много ме боли. Добре, ставаш, даваш му шанс и готово. Айде, стига глупости. Айде. Значи от кога стана толкова пестели за ядене? Какъв се ли беше? Спа ли поне? Не съм спал. Отяхна метлата от сутринта. Какво смях на метлата? Симона не се е прибрала цяла нощ. Не знам нормално. къде е, ни нищо. Телефон изключен. Млад човек е нормално да излиза, да се не се прибира. Сякаш не се. Кое е нормално, бе? Кое е нормално? Ти нямаш деца, момче, разбираш ли ме? Ти не си родител, за да разбереш какво е. Разбираш ли ме? Добре, бе, Боби, ама нормално е да не се прибира някой път. Какво толкова станало вече? Най-малко, като мога ми каже. Отстрани изглежда много лесно. Но всеки, който има дете, знае какво е да си пресесен, като не знаеш къде е. Аз казвам, че според мен е нормално, защото съм... Не е нормално. Да, нормално да изглеждаш, но не е нормално да не знам къде Тя си. не е толкова Ами тя е млада. стига толкова. Здравейте. Мони, къде ходиш? Добро утро. Кажи ми къде ходиш цяла нощ. Ох, моля ти се. Какво че моля ти се? Телефонът ти е изключен. Побърках се, разбираш ли ме? Побърках се, цяло, че съм спал заради теб. Няма нужда да се побъркваш. Какво, че няма нужда да се побъркаш? Не всеки по телефона ще ми е включен. Какво, че няма да ти включи телефона, аз си право да знам къде си, бе. Аз съм ти момиченце. Искам кафенце. Разбра ли ми какво ти говоря? Слушай ме, като ти говоря, бе. Детенце! Мерси.
Какво толкова? Запознах се с едно момче и преспах в тях. Запознава се с едно момченце и се преспал в тях. Да. Браво бе, моето момиче. Браво бе. Името, знаеш ли му как ме пъна? А? Да, сигурно Боби реагира малко рязко и избухна. Какво да направи? Тя пък седи и му обяснява как преспала с някакъв, дето въобще даже и не познава. Срещнала го същата вечер. Може ли такова нещо? Слушай ме, не ме дръзни, бе. Бе. Аз съм ти родител. Разбрали ме? И ти Ох, знам. живееш в моята къща. Ясно ли ти? И трябва да знам къде си. Всеки един момент. Ето вече знаеш. Абе, ти на лут ли ме правиш в момента, ми кажи, бе? А? Ти прана от... На лут ли ме правиш? Ох, моля те, не Отиваш си в стаята и оттам няма да излизаш, докато не ти кажа. Ясно ли ти, бе? Айде, то баща ми пак почна да дудне. Тръгвай ти казвам в стаята, бе. Лигло. Ясно ли ти? Остави. Не ми викай, остави ме, бе. Отиди си в стаята, Ти не докато си не съм ти казал да нормален. излизаш. Ясно ли ти? Няма да умирам аз тук заради тебе. Лигло! Първо. Нормално се побърквам притеснявай. аз. И ти веднага и ти наливаш маслома. Ей, това яма аз си. не наливам Ние се побъркахме. Лигло, че ми се... Добре, спокойно, успокой се. Достатъчно голяма, ще си понесе посесието, его. Ще ви дойде къл, моля те. Добро утро. Добро за теб. Това за теб не е ли добро? Кой му е доброто? Днес Люта трябва да ходя до студиото да си взем техниката. Защото просто не мога да си позволя да фащам повече. Добре, да стига да е. Може ли една сутрин да се събуна и ти да не си толкова кисел в кухнята? Ми иска ми се, ама явно не може. Е, какво толкова? Освобождаваш студиото и ставаш фотограф, който е на повиквания, на обаждания за различни фотосесии, различни ивенти. Иди ми дойди, първа повикване вече. Еми, Нямаше студио си никой. Добре, де ти Какво така правим? ще започнеш. Никой няма да ме просто. знае така. Смисъл, какво е това? Така като гледам, май ще трябва да се върна в фитнеса. Колкото и да ми се иска. Но ми е единствения вариант. Добре, де. Ами, аз желая да съм ти първият клиент. Точно така. Желая една фотосесия в домашна обстановка с преден, среден и общ план. Добре. Точно така. И каква ще е тематиката? Ами, секси домакиня. Един фотограф я направи, беше много зле, нищо не се получи от снимките и наистина искам да те наема. Така че, господина, какво ще Сериозно ли кажете си? за моето предложение? Напълно сериозна съм в момента. Какъв е вашия отговор? Имате ли свободно време в Чай си ви на графика си? програмата, ама... Да. Да, свободна съм. Страхотно. Добре, бих желала още днес да я направим. Добре, супер. Кога? След кафето и по време на кафето? Е, след кафето. Добре. 5 минути след кафето, после минути? отивам. 5 минути за кафето, А, след което ще се поправя малко Добре. и я правиме. добре. Съгласен? Да. Стискаме си ръцете. Добре, хубаво. От вас очаквам професионализъм. Както винаги Ей. съм виждала, така Ей. че... Така, усмихни се малко. Ей, Дани много се ентусиазира за тази фотосесия. Най-сетне да го видя усмихнат. Извинявай много. Добро утро, Митко. Добро утро. Как си? Добре, как спа? Добре, горе-долу. И извинявай, че влязах така. Няма без проблем. да почукам, ама... Аз сега само се потуша и изгледам. Добре, няма проблем. Здравей. Здрасти, Софи. Ти какво правиш? Ами аз, защото... Тя... Извинявай, просто аборигенска работа. Реакцията на Митко беше много смешна, когато ме видя. Направо се стресира. Ти нещо акъл остана ли в тази глава? Какво бе? Ти само като сянка си ми. Аз съм като сянка, бе. Ти какво правиш там, бе? Ми без да исках влязах, без да чукам си влязах, съвсем И без да искаш така не излезе. Митко трябва да се вземе в ръце. Какво е това нещо? Жени много, приятели малко, не моля го осъзнае. Колко ти е приятел, бе? Колко Знам, ти е че- най-добър приятел? Софи, изслушай ма. Деля ще една Много страна я с него. харесвам. Много я харесвам, съм луд по нея. какво да направим? И знаеш кое е най-странното? Че и тя ме харесва. Чувствам Така го, ли? виждам го в очите. й. Виждам го. Наистина го виждам. То се усеща, бе. С тия мурафети не на мене. Знаеш колко жени има навънка? Бе, той има, ама нали знаеш, че има. аз... Ти от цен да се въртиш, друго не мога да направиш.
Камелия, просто няма такава жена. Какво правим, бе? Айде да си го върнем, да си нямаме проблеми. Ма трябва да хапна малко плодове. Аз имам нужда от витамини. На тебе витамини за какво си ти, бе? Ами защото Камелия ме изтощи тази вечер. Много, много. Щиската като лимон. Хапне, бе, Коки, хапне, не обръщай внимание. Пробай, много е вкусно. Възтърчи. Какво става? Нищо. Идвам тук да ви отправя една специална покана на всички. Здравей! Той идваш точно за закуска. Идвам за друго. Идвам да ви поканя на парти до вечера в дискотеката. Парти! Парти, да. Абе, там ми стигнахте вече, че по домата да си каните. Не, чак толкова не сме. Сахте ли го това? Толкова не сме. Заминавам на турне с моя приятел. Къде? За 1 месец. И искам така като изпращане да направя. Адски много се сближих с тези хора и ще ми е много готино сега, ако изтрещим заедно преди да замина. Браво! Ние продаваме бара и знам, не ми е много купони. Айде, ти! Какво? Една сметка пък и аз душа имам. Що да не се отпусна? Много ясно. Кой продава бара? Ще се напием. Ще остана сигурно без работа. Какво? Чакай. Шефката! Защо не го купиш, бе, Боби? Не го купим. Защо не? Глупости. Как глупост? Да, не без това. Това не е семейен бизнес. Да. Ако ти си човека с парите, имаш какво да... Колкото и да е фантастична идеята в момента Боби да купи бара, малко нереално ми се вижда, но пък ако така се случи, това ще реши всичките ми проблеми. Ние сме идеалният персонал. София ще пресмята парите. Ма не сме семейство. Ще ви дава повече заплати. Стачка да става. Парите ще идват в къщата ми. Яката шляпна Всичко ще върти, нищо Айде, че не се знае, кога ще ти е за последно сега, айде. Да, затова отивам да се оправя. Ние ще го въртим всичко. Всеки ден ми е за последен вече. Нали? Не, оферта е Боби, наистина. Добре утро. Аз съм много подходящ между другото. Много подходящ. Добре утро. Коки, аз тръгвам на работа, защото много закъснях и смяната ми започва. Ама слушай, чакай малко. Между другото, това е Камелия, запознайте се с Телче. Здрасти. Приятно ми е, Камелия. Днеска ще прави парти, така че до вечера да не си правиш планове, чули? Добре, окей. Искаш ли да закарам? Аз съм натам Не също. искам да ти Тръгвам за разкарам. В работа. смисъл, може да си хванат. Нещо тръгвам и аз. Ма не бе, не. Ще закарат, какъв е проблема? За какво сега да обикараш? Гледам Камелия и не мога да разбера защо е избрала Коки. Да бе, аз имам работа в сервиза, така че... Ей, супер, ето това ще Боби трябва да отворя Там не е по-рано днес. проблем. мерси Да бе, много. тръгвайте направо, пък... Не вече на се видим. То ми е на път. Каквото и да му кажа на Митко, той едно си знае. Залепи очите за Камелия и това е. Накрая, като разбере, ще видим какво ще стане. Виж колко е хубаво да се разхождаме до работа. Да. Ти си с колата искаш да играме. Интересно. А ти къде беше с нощи? Що се забави? Бях при Галя. Пидахме малко вино, видяхме се. Супер. Да, ама тази вечер може да прекараме само с двамата. Да си Тая теглим вечер? нещо филмче. Да? Тая вечер, забрави, че е рожден ден на студиото. Да. И то Се ми изключи. специална годишна. Така На че колко години ставаше? на 5 години Да. става в студиото. Така че баща ми е наел партия агенцията на Мики, понеже все пак е най-добрата. Надявам се, нямаш нещо против. Не. Да направят нещо по-интересно, кетеринга да е по-добър, организацията, всичко Супер. да е на ниво. Писнало ми е от снобарски партита. Все пак правим 5 години и ми се иска да е нещо по-забавно. Супер. Но ми липсва нещо още, нещо по-разчупено, интересно. Така нещо се сещаш да се добави. По-разчупено. Познавам един барман, който преди живееше с Галя, беше си квартирант. Може да направи нещо тематично, някакви коктейли, да забърка нещо по-интересно.
Ако може, супер. Да, той е много готин, прави много яки неща, така че според мен ще му се получи. Добре, само ми дай номера, нещо да ги свържем с Мики, да... Да, ще ти дам номера и вече разберат. те да се разбират. Да? Да, супер, окей. По-хубаво не може да стане. Се остава Мики да се върже на Марио и ще отстрани веднъж за винаги. Марио, здравей. Искам да поговорим. Защо не ме да се говори с теб? Моля ти се. Виж, не знаеш как стоят нещата. Всичко ми става ясно. Казах ти. Вчера, ако беше дошла, да си дошла. Не е така. Изникна неочакван проблем. Моля ти се, само една минута Не искам да слушам повече. Не ме прекъсвай. Една минута ми дай разбрах. само да ти обясня, да ти кажа какво се случи. Моля ти се. Пълен провал. Той дори не ми даде възможност, шанс, за да му обясня какво е станало. Ало, рече, какво става? Да, на работа съм. Веднага ще дойда и без това не се знам, колко ще работя тук. Не, кажи ми го. Добре, ти там ли си? Добре, айде тръгвам. Рая иска да ме запознае с маската, която трябва да свалям. Изглежда денят днес ще бъде много интересен. Чакай, стой. Сега ще ти помогна. Стой. Благодаря. Мерси. Дай го и това. Сигурен На къде ли трябва да си? отидем? Знае, Аз съм че професионален камалин, спокойно, не се Натам. притеснявай. Стой малко са. Добре. Камъни Бива има си тук. те. Аз мебели съм носил. Ма то това... Май... Къде са? Ето тук в този ход. Нова съм, така че... Съседка ще си ни, така ли? Да. Браво, бе, да имаме една хубава съседка най-накрая. То даже ни отвориха чудесно. Докато намеря ключа и без това. Това е моето апартаментче, да. Добре. Аз оттам нататък ще се справя някакси, тъй като не мога да те поканя да те почерпя нещо. Ако искаш... Наистина страшно съм ти задължена. Стига са, няма проблеми, спокойно. Просто вътре така и ако искаш нещо да пием после, по-късно или... Ами да, може, няма проблем. Всъщност трябва да ходя на един купон, обаче не е задължително, не е важно. Ако сигурен ли си? Не, дай да ти запиша номера ми и ще се чуваме. Няма проблем, аз мога да му отида. Вярно, че в момента съм с Камелия, ама пък Емилия е симпатично момиче, като иска да излезнем, сам няма да я връщам. Камелия си е Камелия, Емилия си е Емилия. Сигурен, че няма да има проблем? Да, даже добре, може значи... да ми звънеш примерно след час-два, като се оправиш и ще се разберем. Добре. Мерси много. Благодаря ти. Чао. Моля, до чао. Той е много голям съдор и ще се радвам да бъдем нещо повече, освен съседи. Да подам малко газ. Бомбон, дядай. Друго се чува мелодия. Дяло, газ. Какво ще направите ли? Тя почти готова. Дай да видим това да го казва Стела. Много добра идея. Дай да го обмислим. Какво казва Стела, че нещо? Да купиме заведението, дето... Ти не си нормално. Съби да работи. И заведенеш. Не искам да слушам такива неща въобще. Не. Чакай, що веднага отвърляш тази идея? Това е много добро Каква идея? продължение за Даже ли защо да си изкарат пари, Защото стига. избирахме всичките с сумата и пари. И не мисля, че глупости. Какво е, Бога? Добре, хубаво, изгоряхме, а как ще си ги възвърнем?
Що бе, то това не е ли готино за заведение? Чакай Абе, малко стига само. сте вие, бе, ти какво ти става, бе? Ти виж Изгоряхме колко всичките много хора. с сумата и пари ти. Добре, стига с тия пари. Пари могат да се вземат от всякъде. Как? Айде, ти вземе ги. Банката, много ясно. Аз мога да стана барман там. Може да Глей, ипотекираш само виж, сервиза. Опа. Да ипотекираш сервиза, слушате ли ме? Защото съм абсолютно сериозна. Ипотекира се сервиза, влизаме с тия пари вътре. Ти разбираш колко много пари ще изкарат от това заведение, колко много хора има там. Постоянно е пълно. Първо. Вярно е. Второ, аз се занимавам с счетоводството. Сабина си е перфектният управител. Симона. Марио. Него и... Бармана? Разбирам, че Боби се страхува и е оправдано. Но в крайна сметка, ако вземе заведението, това ще е най-доброто вложение, което някога ще направи. Няма как да изкараш да си възвърнем тия пари, които сме загубили. Добре, представи, че това заведение тръгне назаде. Представи си го, просто си го представи като вариант. Тръгне назаде, няма клиентела, губиме. Губа сервиза, губим заведението, какво правим? Какво правим това? Ние за какво сме? Какво трябва да ипотекираме апартамента, да може да си платят дългите за Ние за сервиза какво сме? и за заведението? Добре, за какво сме вътре ние? Аз какво ти обяснявах до сега? Аз съм счетоводството, Сабина е управител, продължава. Може би и София и Митко са прави, но пък нямам никакъв опит в тази област. Не мога да приема просто така с лека ръка. Светло, всичко е уредено. И е под контрол. Не си пропуснала нищо. Абсолютно нищо. Все пак работиш с най-добрия екип, не го забравяй. Партито е важно, разчитам на тебе. Абсолютно. Всичко ще е нещо наред. Така, сега... Здравейте! Здрасти. Това е Марио, бармана, за който ви говорих. Марио, здравей, Светлин съм аз. Марио. Мики, приятно ми. Марио е много приятно. Това е най-добрият барман в София. Повярвайте ми. Разчитаме и на теб. неща прави. Ами да видим колко е добър тогава. Какво можеш да правиш? Много неща мога да правя, само хубаво. Мики е доста сладка. Бих се поиграл с нея, дори това да не ми беше мисия. Да опитаме? Ще изберем нещо с тебе, музика някакви коктейлчета, нещо, какво кажеш? Добре. Нали ти правиш партито? Аз организирам всичко. Човек, какво се донесла и ще направя няколко коктейлчета. Ти ще ги пробваш Добре. и ще кажеш кое най-много ти харесва. Става. Имаме сделка. Иначе много си ми позната от някъде. Ами може, аз много често излизам, Така да, може да сме се пили виждали, някъде да. нещо. Абсолютно. Съм те черпил. Твърде възможно е. Да. Този Марио е голям сведор, дано и коктейлите са му толкова хубави. Лене. Готови ли сме? Ами, аз така мисля, че сме готови. Искам да ги видя. Искам. Добре. Уха. Ела. Ала да седнем. Ама може ли да направиш по-големи? Искам да ги видя всичките. Да, бе, чакай. Супер яки са станали. Я върни тази предишната. Това е. Не, следващата. Това е. То няма лоша снимка, направо не му повярвам. Само да си се отказал. Погледни, това е талант. Трябва да продължаваш да го правиш. Талант е, то се вижда, че е талант. Не, стига сериозно. Сега Супер това добре се получиха. Не, по същия начин бях облечена, същия сет, обаче с другия фотограф. 1/5 от това не направихме. Ами явно нещо излъчваш някаква симпатия към фотографа, може би в момента в случая. Или просто фотографът е много добър. Не, наистина, много мерси. Супер са станали. Показвам ги в агенцията. Цветовете, леле. Много благодаря, господине. Много съм доволна. Моля, и аз съм доволен. Благодаря ви. Надявам се и за напред да продължаваме да работим заедно. Надявам да работим много. Така. Ти направо си нямаш на идея явно. Заповядайте. Какво правиш? Какво е това? Това е хонорара ви за Галя, фотосесията. прибери си парите, ти шегуваш се в момента. Защо?
Това ли ти беше на тебе целта? Да ни поръча фотосесия от съжаление. Така не ме беха обиждали никога. Чакай малко, нали се Да разбрахме, направим аз съм ти фотосесията първия и да... клиент. Какъв първи клиент? И сега си заплащам за Значи, мога съм фотосесията. изпаднал в момента в дупка, обаче такива подаяния, извинявай, не мога да ги търпя. Ама, Даня, Стига, не моля са се. Разбрах подаянията. за какво е става въпрос цялата история. Стига, това не е вярно. Аз просто исках да си Значи, платя за фотосесията. Не от такава и беше приятел точно- уговорката. Стига, Още от моля се, самото не. начало. Стига, това че... говорихме. Не. Защо го изби така на чест и достоинство? Аз наистина не разбрах какво стана. О, ти не си на работа. На работа съм, ама дойдох да ти кажа какво ми се случи тук що. Какво ти се случи? Ами, точно бях тръгнал натам и отпред пред входа гледам една мацка. Така. Ама с едни багажи тежки. Едвам крета така ходи. Помогна ли? Да, разбира Браво се. ти, бе. И знаеш какво? Как съм те учил? Вземах всичко, багажите качих ги догоре и тя ме покани на среща. Ти не отказа, нали? Не, разбира се, не съм отказал. Как ще откажа? С това идвам. Ти трябва да ме покриеш пред Камелия. Трябва да ме покриеш. До вечера. Не. Ми трябва да се видя до вечера с нея. Ти нормален ли си? Имаш си приятелка в момента. Красива, умна, интелигентна. Допреди някакво време ме учеше как да свалям жените, а сега изведнъж стана голям моралист. Нещо не мога да разбера как стават тия работи. Ма чакай малко, бе. Ти какво правиш? Аз какво съм правил? Аз съм се патил. Патил си, така ли? Патил съм си много добре. Ама че ме малко сега ти кажа аз нещо. Няма какво да слушам. Няма да връщам момичето, защото си имам гаджа. Разбираш ли? Аз съм неустоим, като ме харесват жените, сега няма да ги връщам. Глупости не ми се слушат. Момичето е Плюс много това добро. има и много хубаво име, Емилия се казва. Ами ще нарниш. Емилия. Ако Камелия беше мое момиче, никога не бих погледнал друга. Ти правиш тотална грешка. Ма какво ти има на тебе? Така ще... Нещо ти има, нещо ти е станало. Да, има, просто порасвам. Това ми има. Порасваш? Да. Ма да не се пенсионираш скоро време. Прави се на интересен Нещо се побърква, май. Ще патиш. Ще патиш. Добре. Покриваш ме, така ли? Така. Айде. Я да видиш сега какви хотелки съм направил. Да видиме. На здраве. Здраве. Какво ще кажеш? Мисля, че са малко силни за тази вечер. Трябва нещо по-леко да измисля. Спокойно, те са за хората, това е за теб специално съм го направил. По-силничко така да те отпусне. Благодаря ти. Нали си организаторка? Да. Благодаря ти, много Какво мило. става с вас, с Светлин? Какво да става? Нищо. Не сте ли заедно? Отдавна вече не. Той сега е сестра, живее с нея. Така ли, верно? Да. И как може да предпочете Рая пред тебе? Сега, какъв е този мъж? И аз това се чудя. Но факт. Сега разбирам каква е играта на Рая. Не знаех, че може да бъде толкова подла. Ако искаш да се го върнеш, аз мога да ти помогна. Искам, да. Сигурен ли си, че можеш да ми помогнеш? Да, накарай го да ревнува. Ще флиртуваш с мен. Няма да ти е неприятно. Предполагам. Мисля, че тази е по-сочна. Добре, така ми харесваш. Сочните избереш, добре? Този ми влезе адски много под кожата. Не знам какво ми става. Влез. Може ли? Да. Какво, Мони? Сутринта не бях прав така да ти се развикам, но много се притесних. Много. Цяла нощ те нямаше, не се прибра. Не знаех къде си, телефонът ти беше изключен. Знам. Ако трябва да съм честен, си бях... Изплаших се много. Знам, трябваше да си включи телефона, обещавам, че повече няма да се повтаря. Просто ти си ми единственото дете и те моля да ме разбереш като родител. Много се бях притеснил. Обещавам ти, че повече така няма да ти креща, няма да повишавам такъв тон с тебе.
Дядо ми е, че така се развиках сутринта, но тя е най-важният човек в живота ми. И трябва да знам дали ще хокей с нея. И аз извинявам. Няма Митичко. Искам да ми се Ти ще сър. едно продължение. Какво? Искаш ли да че направим на парти преди стълчето? Каниш ме на парти. Да. Не, ще си остана вкъщи. Сигурно ли си? Да, не ми се излиза. Добре. Забавляйте се. Къде почиви, ако спомниш решението? Да, ще ти кажа. Сега да дойдеш. Окей. Айде, после. Разбрах, че всички ще ходят на парти тази вечер и това е възможност, която трябва да използвам. Ало? Готова съм с багажа. Ще ти дам знак да тръгваме. Окей. Чао. Добър вечер на всички. Ще ви помоля за малко да ми обърнете внимание. Светло, заповядай при мен. Искам да изкажа благодарността си на всеки един от вас, че днес е дошъл тук да се събереме заедно и да отпразнуваме това хубаво събитие. 5 години, откакто успешно моят син е открил това студио. Изключително много съм щастлив и горд с него за това, че видях в него посвещение, видях дързост, смелост да разработи и да развие нещо толкова красиво. Дори се възхищавам на неговия работоколизъм, защото, както виждате, дори на днешния ден, на празника на неговото студио, студиото работи. Синко, горд съм с тебе и мога да кажа, че не съжалявам за нито една стотинка, която съм инвестирал в този бизнес и се надявам през следващата година да откриеш ново студио, което да го разгърнеш и двете да заработят толкова успешно. Светлина е много талантливо момче, изключително изобретателен е, но нюх към бизнеса просто му липсва. Ти познаваш ли добре този барман? Да, и доста добре се справя. Тук гледам с Мики, постоянно се заговарят нещо. Не ми харесва го това. Той е готин и тя е готина. Ми стига да си вършите работата. Явно Светлина ревнува Мики от Марио. А целта ми беше съвсем друга. Какво става? Голямо лавче. Здраве, Светло. Здраве. Да. Само тук Говорим седиш си. нещо? Ами, другите са ми малко скучни. Да, бе, цялата компания ти е само барман интересен. Да, Рая много добре го е подбрала. Наистина е много добър бармен. Мики е организатор на това парти и задачата е съвсем различна от това да се сваря с бармана. Ти нещо да ме ревнуваш? Не, просто проверявам дали всеки си върши работата. Държа всичко да е на ниво на купон. Сигурен ли? Аз ли? Да. Знаеш? Планът работи, Светло ме ревнува, но ще видим докъде ще стигне. Айде, готови ли сте? Да. Вчера в детската градина. Къде сме готови? Погледни го, че детето сега закусва. Вафли. Много диета съм. Часовничето забравих. Зърнена. Айде, правете се. Дай наде. А къде колко? Не знам. То за парти, обикновено тук е пръв, сега ми се мута нещо. Да не са нацапали там положението в ветеринарната клиника. Айде. Здрасти, Митко. Здрасти, заповядай. Как си? Добре, супер, ти. Какво правите? Готови ли сте за парти? Ай, готови, колко сме готови. А къде е Коки, бе, хора? Ти не знаеш нещо? Не знам. Добре. Чай се измиям. Разбрахме се след работа да мина да го взема тук и да ходим на дискотека. Толкова много искам да съм с Камелия, а трябва да прекривам Коки. Къде си, бе? Слушай, ма сега искам веднага да се прибереш по най-бързия начин, защото Камелия е тука и седи като малко кученце. Няма да стане. Да, бе, утре ще се видим по някое време, защото аз ще излизам с приятели, едно друго. Да, бе, няма проблем. Какво?
София, бе. София тук мина. Моля за Коки върни се, защото положението е много зле. Момичето постоянно разпитва за тебе. Много скупав, честно ти казвам. Оставяш я тук. Не, значи ние сме се разбрали, че ме покриеш и изобщо повече не ми говори. Аз колко пъти съм спасял и съм ти вършил услуги, просто представи, знаеш, че няма как да дойда в момента съм при Емилия. Стига, Мранка, много е грозно, много е грозно, много е грозно. Грозно това е положението и ти ги правил грозни неща. Това е за последен път, чуваш ли ме? Той Коки е пълен идиот. Как може да лъжи такава жена, за да бъде с друга? Айде. Сега говорих с Коки, излезнала някаква спешна работа, ще свърши и идва. Добре. Мога да ти предложа едно страхотно вино. Добре, Мое супер. любимо. Или искаш уиски? Не, искам вино. Добре. Не знам каква работа може да има Коки по това време, но изобщо ме очудва. Той си е шматка, да поне дойде в дискотеката. Припиех уискита, водки и такива неща сега. Само бяло вино. И специално това Това е заповядай. по-полезно. Да. На здраве. На здраве. Има пиване, всичко. Как се справя? Къде е Коко, между другото? Аз Коко не го видях. Коко? Сега след малко ще дойде. Ще закъснее малко, но ще дойде. Той уж най-много искаше да дойде. Ще дойде. Ще дойде, айде всички, никой. Оф, ужас! Не стига, че трябва да лъжа Камелия заради него, а сега и приятелите ми. Който дошъл. Двамата ми най-любими мъже са тук. Да, на мене днеска не ми е един от най-любимите дни. Сипай. Или вечери. Стига сега, не сме дошли тук за това, дошли да се забавляваме. Нали така? Ела да ми покажеш сега как се забавляваме. Айде, на здраве и тогава. Това да събереш Боби и Дани е като бомба с закъснител. Всеки момент ще гръмне. Ами айде, аз нямам търпение вече. Така. Я дай да взема една чашка. Софи? Ето, взема, аз си чуя. Я, поръча ми уиски на мен, моля. И аз искам уиски. Ни с тебе си за уиски. Айде, уиски. Айде. Моля. Едно уиски. Две. А по-добре много добре знае как да балансира нещата. Една така миличка, ще заслужава да й разваляме партито. Ние околни пием. За приятелите. Да. И за предателите. Най-вече. Ей, такива. Най-вече. Здрасти, Ради. Ей, Как си? супер, а ти? Еми и аз. Ще тръгваме. Естествено. Сигурна ли си? Да, сигурна съм, че не мога да живея с моите родители, не издържам. Искам да съм с тебе, да съм самостоятелна, не мога повече тук. Нали знаеш, че аз не мога да ти дам кой знае какво. Това е Не ми трябва важна крачка за теб. Да, искам с теб. Тръгваме? Да. Хайде. Искам да усетя тръпката от това да съм свободна. Животът трябва да е приключение.
правите след време второ студио? Крайно време. Аз даже изключително много се радвам, че Светлин в крайна сметка го повля главата да направим новото студио, защото... Ох, само за бизнес говорите. Светлине, трябва да се тръгваме с баща ти, ама искам да кажа на Мики чао, къде съм? Добре, ама аз... Не я виждам нещо. Не знам къде, знаеш Аз ги видях, да, с Марио отидоха в сервизното. Да заредят на петки сигурно. Елате да ги видим. Добре. Да кажеш чао. Да й кажа чао, все пак. Организацията й беше чудесна. Мики се хвана. Сега остана само Светлин и родителите му да я видят. Мики! Какво правиш тук с този барман? Боже Господи! Боже Господи! Познавам Михаела от дете. С родителите сме толкова добри приятели. Това, което видях, е потресаващо. Аз мислех да оженя сина си за нея. Чао! Чао, чао, Мики! И повече не се върти в живота ми. Здрасти. Здрасти. Как мина на купона? Нормално. Веселба. Дани, слушай, за днес не исках така да се получи. Наистина не исках да те обидя. Знам, сега осъзнавам, че се е получила много кофти ситуация и аз също бих реагирала така. Беше много неправилен начин, по който подходих. Исках да ти помогна. Нищо лошо не исках да Аз трябва да си извиня за това, че така реагирах. Няма за какво да ми се Цяла вечер ми е нормално гадно и наистина ви е супер тъпо, че така реагирах. Значи всичко е наред. Да. Сме приятели. Много ми е тъпо, наистина. Съжалявам, обаче просто не знам, от това, дето това безпаричие, тия тъпоти, проблемите... Няма за какво ти е тъпо, Дани. Наистина, мислех си много. Не се отказвай. Продължаваш, изправяш глава и очакваш, защото всеки момент нещо може да се случи. Нямаш представа живота какво ще ти поднесе. Знаеш какво случва сега, но не знаеш какво ще имаш утре, кой ще срещаш на втория ъгъл. Точно е така, живота ти поднася за секунди, нещата ти променят целия свят. Не спирай да вярваш тия неща. Не спирай да вярваш това, че ти можеш и ще се справиш. Чуваш ли? Какво става? Абе, ти някакъв мак ли си, не мога да разбера? Защо? Какво става? Какво е това? Еми, чакай да се мирям. Бе, ти шегуваш се. Какъв мейл получих на току-що? Какъв това имейл? Това от един. Здравей, започваме работа по проект на туристическата реклама, финансирана от европейските фондове. В продължение на няколко месеца ще снимаме заведеш на цялата страна. Е, това е. Нещата се поддържат от само себе си. Ама е истина! Казах ти, бе, бомбон, разбираш ли? Успокояваш се сега. Утре му се обадиш и му кажеш, че приемаш задължително. Много си му благодарен за предложението. Ами ето за това ти говоря. Това е живота, е така штраква и изведнъж нещо се променя. Много се радвам за Дани. Обаче работата му е свързана с пътуване и това означава, че той няма да живее повече тук. За краткото време, от което сме заедно, аз се привързах много към него и много ще ми липсва. Айде, от тук нататък само успехи, нали? И никакво отчаиване. Дай бутилката направо, бе. Бутилката стига. Много ясно. Много се развърнува ми се струва. Браво. Време вече да те получа. Партито свърши, сега съм само аз ти. Стига, престани. Стига. Не. Марио, не. Какво не? Искаше да направя нещо с Мики, окей. Направи го. Свалях я. Окей, нищо няма да получиш от мен. Как така няма да получа? Разбрах, че да получи тялото ти. Искам го още сега. Нищо няма да получиш. Не съм си помисляла да спа с тебе. Какво говорите, бе? За какво става въпрос, бе? Това вярно ли е? Вярно ли? Чакай, бе. Вярно ли е това? Обади ми се после. Светли не трябваше да разбира. Изобщо не знам сега как ще му обясня всичко. Не съм си помисляла да спа с него. Нямаше да спа с него. Просто исках да разкарам Мики от живота ни. Това е. Си тия глупости, бе. Как може такова гнусно нещо да измислиш? Добре, какво да направя? Тя е постоянно. Стига! Много ти благодаря за хубавата вечер. Прекарах се наистина супер хубаво. Аз ти благодаря. Така не съм си изкарвал, не помня от кога наистина. И аз много се забавлявах.
Обаче Коки много тъпо направи, че не дойде. На всичкото отгоре, после като му се обаждах и му беше изключен телефона. Абе, сигурно му е паднала батерията. Аз съм сигурен, че има доста сериозна причина, за да не е дошъл. Той тук така няма да изтърве. Наистина. Добре, Митко, аз тук живея. Много ти благодаря, че ме изпрати. Заповядай якито ти. Искаш ли да го задържиш? Ами не, благодаря. Като сега се прибирам и съм на топло. Мерси. Добре. Чакай малко. Кокче ми е доста добър приятел. Не мисля, че това е редно. Да, знам, че Коки ти е много добър приятел. На мен ми е много гадно. Но какво да направя? Разбираш, това е по-силно от мене. Още откакто те видях, много те харесах. Наистина, на Коки изобщо не му пука за мен, след като не дойде тая вечер в клуба. Добре. Че бях с нея, дори да прости. Монка, Пропаднячки такива ти успокой се, бе. Кой знае къде Не е са скрили? Съжалявам за това нещо. Де, че си ми толкова черен, че не мога да те гледам направо. Дори ме срам да ти го кажа, ама съм влюбена в тебе. Наистина много те харесвам.